Добър вечер и здравейте! Вие сте с История БГ. Моето име е Андрей Захариев. Днешната тема е някак по-абстрактна, може би от повечето ни теми, защото е озаглавена «Смехът на българите». Много общо, наистина, но ще се опитаме с помощта на специалистите в студиото да хвърлим светлина поне от възраждането до наши дни на една поредица, която може да бъде реконструкционна, така да се каже, по отношение на хуморът и сатирът. Но що е то хумор и къде се пада сатирата в него? Има ли народопсихологически черти, които са особеност на българите и те са такива, че ги правят сатирични? Смешното е какъв годе кабахатец или косурец. Нещо, което е срамотно, но безвредно, казал Аристотел и привел пример, че едно лице може да бъде грозаво, изкривено, но безвредно. Гогол казва, че зад смехът, в присмехът, се затулят сълзи в душата на всякой добър и честен гражданин, който наяве се смее на неразумните пороци в обществото, а вътрешно скърби за тази повреда, която наносят те на ближният му и на самого него. Възмущава само това, което е мрачно, а смехът е светлив. Много работи, представени в Голготата си, можеха да възмутят човека, но озарени с силата на смеха, те носят вече примирението в душата. Безхуморните. Това сме ние, българите. Или най-малко за такива минаваме и сами се считаме. Народът реалист, здравомислящ, удобен, който не се отдава на фантазиране и празни, безполезни занимания. Въпреки всички радостни страници, които доста ежедневници откриха, за износно да открият, ние живеем без комизъм. Сатирата има по-голям триумф у нас. Не усещаме отрицанието и поуката изведнъж. Българската културна традиция сатирата доминира, а хуморът живее в нейната сянка. Това подсказва известна недоразвитост в разбирането за хумора. В каталога на българските сатирични и хумористични издания, печатани до средата на миналия век, има твърде много бодящи, жилящи, удращи, пронизващи, режещи и като цяло причиняващи болка имена на вестници. Сатър, Бич, Жило, Шило, Дяволско Шило, Остен, Костурка, Комар, Коприва, Скорпион, Смок, Оса, Будил и така нататък. И сега да ви представя гостите, които любезно откликнаха на нашата покана и са уважавани, високо уважавани специалисти по въпросите, за които ще говорим. Започвам с професор Николай Аретов. Здравейте, мисля, професор, благодаря ви. Той представлява тук Института за литература на Българската академия на науките. Продължавам с професор Алберт Бенбасат. Здравейте, господин професоре. За мен е чест също. Институт за етнология, фолклористика, с етнографски музеи към българската... Софийски университет. Свети Климент Охридски. Това беше едно прехвърляне на погледа ми, защото всъщност доцент Станой Станоев, извинявам се на цялата аудитория, професор Алберт Бенбасат, разбира се, от Софийски университет, доцент Станой Станоев, вече от Института за етнология и фолклористика с етнографски музеи към Българската академия на науките. Простете отново грешката ми, неволна. Отново ви напомняме, че ако вие не можете да ни гледате в ефира на Българската национална телевизия, то имате възможността да посетите нашата едноименна страница История БГ, щом е едноименна, ясно е, че е така, в социалната мрежа Facebook, или да ни слушате в Spotify, или да слушате нашия подкаст, който е интегрален елемент от SoundCloud канала на Българската национална телевизия. И така, ние започваме тази дискусия по темата за смеха на българите. И ще се обърна сега към професор Аретов с това. Чухме думи на Петко Славейков. Чухме и Нана Каменова. И точно така, действително. Но се правеше едно разграничение между хумор и сатира. Сега това категориално как го разглеждате ли? Ами и аз го правя. Всъщност то се прави от всички.
Хуморът в чист вид е по-скоро безобиден, а не насочен към конкретна личност или в по-късния период партия или група, докато сатирата е с ясна цел и жилеща, и жилеща, да, както каза другият, така от другия запис беше казано. Разбира се, има и други форми, на които се приближават. Има и пародия, която може да е по-близо до хумора или по-близо да, до... Да, именно за това е простете, но все пак сатирата не е ли форма на хумор? Не е ли родово понятие хумора, пък сатирата да е видово понятие? Да, по-скоро да може така да се... Да, точно така е. Въпреки, че освен, че родово понятие хумора, то е доста неясно. Значи, когато кажем трагедия, горе-долу разбирахме какво става дума. Когато кажем хумор и смешно, трябва да си даваме сметка, че те, трагедията се е променя през вековете, но на различни неща се смеят хората по различните епохи. Нашия акцент ще е 19 и 20 век, колкото разбирам. Да. Там горе-долу ни е ясно, но пълна загадка е на какво са се смяли хората преди това. Особено българите, защото има някакви трудове, Бахтина е така класикът, които говорят да, и за народна смехова култура. Твърде малко знаем за народната смехова култура на българите. И от тук излиза това твърдение, че сме повече сатирици, отколкото хумористи. Професор Бенбасад, вие ще покажете едни много ценни книги след малко, предполагам, но откъде пък Петко Славейков знае какво е мислил Аристотел за комедията, като е пределно известен факт, че Аристотелата комедия, тази част на неговата поетика, е изгубена. Някой нещо му е подсказал. Ами, не знам, той професор Аретов по-добре се изказвал по това въпрос, но според мен той от някъде го е взел. Той е знаел гръцки, превеждал е много от гръцки. Той е малко нещо полиглот и е ползвал такива източници. Предполагам, че малко нещо си е и досъчинил. Що се отнася, аз исках да се включа тук по въпроса за хумора и сатирата. Специално хуморът би трябвало и винаги е смешен. Нали? Той докарва смях. Да. Като реакция, нали? Да. Комуникационна така реакция на някакъв жест, на някаква смешна ситуация. Той може да бъде вербален или невербален. Може да бъде невербален. Докато при сатирата, тя също има и визуализирана сатира, но тя не винаги е смешна. Сатирата може да бъде и гротескна, може да бъде дори да докарва и до сълзи по някой път. Защото сатирата, тя е една по-висока категория, според мен, която има по-ефект на изобличение. Докато при хумора, той е малко по-безобиден, както се изрази професор Аретов. Аз не би ги иерархизирал високо или ниско, но... Разбира се, че може да стане дискусионно и да продължите, ако ще се появи някаква теоретична конфликтност. Няма единно мнение. Няма единно мнение и ние не можем сега да намериме... Доцент Станоев, към вас и действително, обаче има ли нещо вярно в това, което чухме? И от Славейков, и от другите, които бяха цитирани, че българинът е така изложен повече на влечението към сатирата, именно, на сатиричното. Все има някаква жлъч, все някакво острие, стършел, какво беше жило и така нататък. Да, все нещо, което трябва да уязви. Да, да уязви. Значи аз гледам към тази проблематика през погледа на вицовите и анекдотите. Просто такава ми е специалността. Да. Там наистина има агресия. Много добре го е казал Славейков, дядо Славейков. Вицовете и анекдотите, те обикалят така света около нас и търсят някакъв кусур. Нещо, над което да се присмеят.
Но в крайна сметка... Присмехът и подигравката. Присмехът и подигравката има. Просто това правят вицовете, това правят и анекдотите. Те не са безобидни. Никой не, защото целта им е да установят някакво равновесие между нас и света, в който живеем. Да се възвърне света към тия старите коловози, в които сме свикнали да живеем. И той да е пак така обитаем, уютен за нас. Той пак да е наш дом. След като е излезъл от своите коловози преди това. И последният случай, който е много така фрапиращ, той беше с ковидния хумор. Да. Тоест, по време на пандемия това беше един взрив от хумор. Вицови анекдоти. Това да, ли да, да. Добре, продължаваме с разговора. Да чуем сега и думите на някои от класиците, на двама класици, всъщност, на българското възраждане, на българския 19 век, които отново взимат отношение по въпроса за хумора и сатирата. У всеки един народ в началото на неговото възраждане и приемане европейската култура и цивилизация се появляват на всяка една стъпка смешни, скръбни и даже възмутителни черти. Погледнете на нашият народ и вие ще да се уверите, че това е тъй. Маймунство почти всяко едно отношение. Разбира се, че за да могат да се поправят тие пороци или недостатки, то е необходимо нужно да имаме и ние такива органи, които с особеният свой такт да бъдат като бич за нашите литературни, обществени и политически маймуни. Но у нас са се издавали до сега няколко такива органи, а като речи, ни един не е можел да отговори на своето назначение. Под петите на азиатските варвари ни един не е можел нито да се смее, нито да плаче. А от сам Дунавът смехът се е обръщал на псовня, а сатирата на проклятия. Димитраки, весело, бонжур. Анка, бонжур, мон шер фрер. Коман ву порте ву бьен? Димитраки, тре бьен, мерси, ма шер сьор. Димитраки, като улавя Марийка за ръката. Бонжур, мадмуазел Мари. Марийка, не знае французки. Димитраки, но гледай да се научиш. То трябва днес. Една мама като тебе трябва днес да знае французки. Да, ти трябва още да се научиш да танцуваш на полка, валс, кадрил. Да знаеш как да се отнасяш на един кавалер, когато ти направи комплимент. Как да правиш етикети и други, и други. И ти, Марийке, ако желаеш да се научиш на европейските хора и да говориш французки, идвай всякоги у дома. Па аз ти давам честно слово, как ще се занимая нарочно с тебе. Марийка, благодаря, но не ще имам време. Димитраки, ха, време. Остави всичко, па гледай да станеш една цивилизована мадмуазела. Марийка усмихнато. Дето не ще го бъде. Димитраки, то е в ръката ми, стига да обичаш. Цивилизацията, Марийке, е слънцето на днешния век. Слънце, което грее днес на цяла Европа. Дето мадамите са цветето на тази цивилизация. Да, там жените не са като тукашните рубини. Във Франца, а именно в Париж, жената е тъй свободна, както и мъжът. Една демуазела там взема си кавалерина, когато обикнала, па се разхожда с него където си ще. Да, голяма свобода. Ами да, чухме класици. Ботев чухме с едни много силни думи. И Добри Войников. Професор Аретов, наистина хуморът през Възраждането вече, който бива организиран през тези издания, като Гайда, Тъпан, Остен, има различни типове хумористична проза и поезия. Какво бихте казали за това? Ами наистина е главно сатиричен. Особено ако тръгнем от Ботев и Каравелов, които там смях почти няма. Докато при Славейков има и по-друг хумор. Много добър пример беше Криворазбраната цивилизация, защото там от една страна има сатира,
А от друга страна има хумор, който е, даже днес като че ли е по-приятен езиков хумор. Не, да, тук не да, се намеси да. Бащата, който пък говори с един турски, да. Турско-гръцки говор. Да, да. Той едновременно, простете, може едновременно битов, но в същото време има и така да. Иронията към влиянията, които българи. Но не е само осъждането на чуждопоклонството. Да, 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 да. А понеже говорихме или се канихме да говорим за специфичното на българския хумор, това се сещам, че българския хумор няма нонсенс. Почти няма. В сегашните вицове има и те даже не са непременно насочени към някого. Докато англосаксонския има... Да. Вие разбирате под нонсенс абсурдизма. Да, но той има абсурдизъм, който не претендира да е хумор, а има нонсенс, който минава за хумор. Ние не му се смеем, те му се смеят. Е, аз на един сериал британски му се смея много. Ще го кажа ало-ало и на други, да. Добре, да продължим тогава с това. Такива именно пиеси, като Криво разбраната цивилизация, Михаил Мишкоет, към вас, доцент Станоев, сега. Не. Какво е тяхното място в развитието на някаква хумористична култура в България? Това имам предвид. Ами, ако приемем, че тези литературни произведения носят някакъв нов дух, някакъв нов полъх, който идва от Европа, мога спокойно да кажа, че имаме и в анекдотите точно един такъв полъх. Така, точно. Същност сега въпросът ми към вас конкретни. Какви са анекдотите през Възраждането? Тоест, как бихте ги определили? Ако няма, да, ако наистина се знае. Ако наистина, има записи, знаят се, събирани са анекдотите. Те една част са и публикувани, извинявам се, че се намесвам. Например, Петко Славейков, и Христо Геданов в неговите издания винаги вкарват по някой анекдот така за разтуха, за управяне на настроението. Има доста в Гайда и в други издания, които са възрожденски. Сега, доколко са авторски тия анекдоти, доколко са фолклор някакъв и така нататък. Те често и от Езоп. За мен е трудно да определя. Да. От Езоп взимат, доколкото знам. Има. И нашински си има. Прекъснахме колегата. Не, извинете. Много често идват и от турските. Да. Значи Настрадин Ходжа, но не само Настрадин Ходжа. Освен това, като че ли изследователите казват, че хуморът в турската култура като че ли е по-силен, по-разпространен. Това до някъде имало и по-хлабави са религиозните ограничения, отколкото при православието. Но той като си господства, ще е по-лесно да се схумирно. Ама не, те хумор винаги или много често е опозиционен. Да. Той е опозиционен, турски хумор невероятно, той се закача с султани, с везири, с имами. Висшите власти, да. Но ако имате предвид на Настрадин Ходжа, зад него стои една по-дълга традиция. Стигаме до тях. Хитър Петър и Настрадин Ходжа. Бих искал да заповядате. Хитър Петър в някакъв смисъл е по-скоро резултат на един литературен проект, бих казал. Разбира се, варианти на Хитър Петър, на книжовници от Възраждането, да. Народни книги, възрожденска преса. Хитър Петър си има своите двойници във всяка локална култура. Пакала и Тандала, такива да, разумни Радослав, доколкото знам, и Турман Пейо и т.н. Има такива. Просто всяка локална култура си има своя шегобиец. Да. Хитър Петър върви често и в двойка с Настрадин Ходжа. При това не винаги той надделява. Веднъж един е измамен, веднъж другия. Те са двама мошеници, които се излагат. Точно така. Вече когато се намесват книжовниците, Хитър Петър става един така символ на българското, влиза директно в участие, в строежа на нашето национално съзнание.
Но аз говорих за едни други анекдоти, които за мен са по-любопитни. Това са анекдотите за габровците. И габровската стиснатост. Да. За габровската стисненост, каперничеството, сметкодейството. Може ли да знаем горе-долу кога се появяват габровските? Да, значи аз имам предвид това, че тогава във Възраждането са корените на тези, на тези анекдоти. Иначе можем тоест, така са, да смятаме... Тоест, аз мисля, че те са плод по-скоро на градската култура на, на ранния, на първата четвърт на 20 век. Значи, ви казвате, че те от корените им са... Корените отиват там и ще ви кажа какво имам предвид. Между другото, някъде 30-те години в редакцията на Философски преглед постъпва едно писмо от габровски интелектуалец, който пита редакцията защо вече десетилетия наред за нас се разказват анекдоти и непрекъснато и всеки ден се измислят все нови и нови. И се популяризират през редакцията. Да, вече те се популяризират през пресата, разбира се. И тогава сяда Димитър Михалчев и написва едно писмо. Ако се върнем малко по-назад към Възраждането, ще видим, че габровица, като, като така, стиснат човек, като сметкаджия, е нещо като колективен образ или представителен образ. Като при Молиер. Да, защото много други селища претендират за същото. Значи, сега се сещам, преди професор Ретов е пред мен, сещам се за Каравелов и записките му за България и българите, където той описва как коприщенци си готвят заедно там гозбите. Гозба и всеки си носи парчето месо с една клечка в него, за да могат след като се свари месото, то се е носно да към Макс Вебер и рекламиране на капиталистическия дух. Така. Изглежда. Точно, аз точно това имам при... Сега и към професор Мазар, че отида да, и... да довърши просто доценство. Всички тези селища се конкурират помежду си, тези малки градчета от типа на, на Габрово. Значи, най-високо развитите всъщност българските. Именно, става дума за Клисура, за Коприщица, за Панагюрище. Кой е по-голям сметкаджи, кой е по-стиснат. И кой е по-европеец. Да. А Шумен е гъл да кой е. Да, Франгата е. Да, Шумен, разбира се, професор Бенбасад. Аз по въпроса за анекдотите едва ли имам много какво да добавя, но във връзка с криво разбраната цивилизация, това е един много интересен проблем, който през Възраждането така много силно се проявява в, и не само в пиесата на Добри Войников, а и един Петко Рачо Славейков, който много силно се бори срещу чуждопоклонничеството. Той е така един изявен патриотично настроен. Да, ама и, превежда сила Есрик и е, доктор. Така е, но, но в крайна сметка той бичува тези женски моди, тези малакови, както ги, тези рокли с широките поли и казва, че това, това е антиморално, това е в разрез с морала и с духа на българина и много силно, много силно го изобличава. Разбира се, тази линия за чуждопоклонничеството не спира до Възраждането. Тя се проявява и по-късно. Например, чудесно при Алеко Константинов, неговия бай Ганю, също той се изкарва голям патриот в чужбина, а голям европеец в България, нали, това противопоставяне българско-европейско, той много добре го отиграва в своето поведение тук и там. Да. Така че анекдотите според мен до голяма степен са фолклор. Аз така мисля. Че и не то са... не е непременно български. Да, и то че до голяма степен са фолклор. Да, може да и дори да имат авторство, то се губи. То във времето се изгубва и си остава само... Сега за Хитър Петър
надхитрянето между него и на Страдин Ходжа. Между него и това също е една проява на националното, нали? Нашия герой е по-умния, по-хитрия. Докато Пакала и Тандала, ако така се казвах, си спомням румънски, те са си и двамата румънски, т.е. влашки. Мисля, че Хитър Петър влиза в ролята на Настрадин Ходжа, т.е. анекдоти, които се главната фигура в турския контекст. Пренос. И Настрадин Ходжа в българския става Хитър Петър. Това в науката ни се нарича анексия. Просто привлича. Анексия, да. Привлича сюжети от други. Да, да. Или други пътуващите култури. Сюжети. Да, странстващите. Да. Странстващите пътуващи. Ама с смяна. Да, разбира се. Еми, стигаме до 20 век, който така ще е основен акцент в нашия разговор. Хуморът на България и българите през 20 век. Отново ще отключим разговора през едни цитати. Нека да ги чуем и да видим и ще започнем да говорим тук. Първото десетилетие на 20 век е времето, когато Александър Божинов се налага като водещ карикатурист България. Ето какво споделя за него в спомените си Петър Нейков, дипломат и сътрудник на вестник Българан под псевдонима Дипломатус Магнус. По своята подвижност и дяволитост Александър Божинов приличаше тогава, страх ме е, че прилича и сега, на дяволчето на пружини, затворено в кутийка, което внезапно подскача, щом я отворите. Лицето му, оживено от малки искрящи очи, носеше вече всички бръчки на хумора и на остроумния фарс. За художническата му дарба е излишно да говорим. Създател е на цяла галерия образи, по-характерни и по-живи от действителните. Самите ние, българановците, приличахме по-малко на себе си, отколкото на карикатурите. В началото на 20 век България има 20-тина хумористични издания, като техен лидер, както съвременниците, така и следователите, впоследствие посочват Българан. Причината не е само факта, че този вестник е в публичното пространство за доста дълъг период, от 1904 до 1909 и отново от 1916 до 1924 година. По-скоро за лидерската му позиция допринася участието в неговото списване на мнозина от най-известните интелектуалци на времето. Рецепти за курортните гостълничари. Начини за приготвяне на разни ястия от българската кухня. Таратор. Лъжичка кисело мляко в цял гювеч вода. Малко чесън, че е доста скъп, и повече оцет за киселина. При нямане на краставица нарязва се зелена любеница. Супи, чорби и прочие. Изплакват се тенджерите от разните гозби, образуваната мазна течност се слага на огъня да възври и се сервира с повече сол и пипер. Таскебаб. Всички останали парчета месо по чиниите на клиентите се кавърдисват наново, дъпинов лист или бърбов и черен пипер. Кебабчета. Купува се от касапина по 8 лева килото готова кайма, смесена добре, за да не се виждат накълцаните мухи. Примесва се с останали по масите залъци хляб и се правят кебабчета за по 1 лев. Продават се по 2. Кюфтета. Употребяват се непродадените от вчера кебабчета. Да, вече сме в началото на 20 век и по-скоро, съвсем точно казвам, в първата му половина, защото след 1944 година, както на всички ни е ясно, заради промяната на социално-политическия строй, ще настъпят едни промени, които ще доведат и до цензура върху хумора, по-различна от тази, която имало преди, защото и преди имало цензура. Професор Аретов, изданията... Не, но искахте първо да кажете, забравихме Чичовци на Вазов. Чичовци, което е една много смешна книга и която мисля, че е едно от класическите произведения, което се чете с удоволствие и днеска, и която няма... Там няма голям сатиричен приз. Тя си е смешна хумор. Ситуация. Да. Хумор. А какво да кажем, прощавайте за българите старо време. Аз и до ден днешен продължавам да се смея. Тя е още от преди освобождението. Да. Да, да, аз върнах малко, защото забравихме тези класически. Те са емблематични произведения. Да, да. Аз се смея на българите от старо време, просто и до ден днешен много. Но сега наистина да отидем към първата половина. Продължете, професор. Когато отидем към и стана дума за хумористичните вестници и списания, тук държа да кажа нещо, което някак си го пропускаме.
тези тип издания, те са комерциални издания. Те търсят, те не са свързани, както по-късно си мислим, да, с някаква партия, групировка. Те са в голямата си част материалите, в тях са сатирични, но са сатирични във всички посоки. Не са партийно обвързани. Не са партийно обвързани и разчитат на продажбите, не на някаква централ. Докато не бих казал същото, че важи за по-късни, дори първите опити. Те са някакси по-скоро комерциални издания, но там няма как да бъдат други. Но тълкователите им, особено в по-ранния период, казват, това е буржуазно издание, свързано с прокарва линията на тая партия. Не е така. Да. Цензурирани са, даже се появяват и бели страници, и черни страници, главно около войните. След 34-та, предполагам. Когато, да. Още и около Първата световна. Около войните се появяват знаци за спрян материал, който не можем да гадаем какъв е бил, може би по спомени, да. но те са реалност, популярните издания, възможно е те да формират и мисленето, но те и отговарят на настроенията на хората по това. И са силно сатирични, наистина. Пак. И са силно сатирични, като едната част от сатирата е насочена към конкретни политически лица, да, включително и много често едно издание, което непременно трябва да споменем, сатирично Папагал, което е повторение на италиански, което се занимава и с... Те всичките се занимават с европейска политика. И там присъстват министър-председатели, крале и всичките в сатирични. Но включително при карикатуристите има и карикатури на цара Фердинанд. Има много на цара. Всички политици. Ето, професор Бенбасад ще покаже и книги. Всички политици, правителства, те са карикатурявани, шаржирани, омаскарявани в тези хумористични издания. Макар че, както каза и професор Редов, те не са тясно политически обвързани. Но аз, ако ми позволите, бих искал да направя една така лека панорама на тази смехова култура, която се явява в България. Тя тръгва още от Алековата весела България, от тази група приятели, приятелска група, която се събира в някое питейно заведение и си разказва весели истории. И там всъщност се ражда и идеята и за самия майдан. И ядат лимони, за да попречат на музикантите. За да може духачите да тръгне слюнката на духовите инструменти. Нали? Това имам предвид. Да, и там се разказват вицове, истории, най-различни. Оттам всъщност леко черпи доста от сюжетите, които влизат по-късно в Байганьо. Само че те влизат по един блестящ начин, а не така, както са си ги разказвали на чашка. Втората фаза, ако мога така да я нарека, на тази смехова култура, това е българановци и барабанистите. Значи, това са две издания, хумористични, които имат свои общества. Да. Ето виждаме даже за главната страница на Българан. Те имат свои общества. Курицата, Българан, по-аристократичния хумор, където участват изявени, все още млади, но по-късно изявили се като големи български поети и писатели. И те са вече... Там е великия Александър Божинов, който е така главатар, ако мога така да се израза на тази група. А в другия барабанистката партия, или те така са се наричали, барабанистка ложа, барабанистка партия. Там пък изявената фигура е един много интересен, за съжаление, не малко познат у нас хуморист, Борис Руменов, Борио Зевзека. Борио Зевзека, който има една много трагична съдба. Той пък е не само писател, не само автор на хуморески, той е артист.
той създава площаден театър. Самите барабанисти така комуникират помежду си и с публиката си, че изнасят на улицата своя хумор и правят от него спектакъл. Правят такъв площаден театър. Да, да. Нещо, което е изключително интересно и ги прави много популярно. Всъщност, тези две издания, те в известен смисъл, Българан и Барабан, те се конкурират, но са две страни на българския хумор. По-аристократичния и по-глуповатия. Един е по-аристократичен, българановския, и другия е малко по на границата, дори на циничното по някой път. Да. Но пък при българановците има една такава аристократична закачка. Един, както го казва Андрей Протич, жеманфишизъм, да, което идва едно блаженно нищо неправене, ако трябва да го преведеме съвсем буквално. И българановците, освен че се изявяват в самото издание, те създават и собствена книжнина, литература. Да. Например, Елин Пелин, който е един от основните сътрудници на Българан, събира част от своите хумористични и сатирични произведения, защото те са и така, и така, в книгата «Пепел от цигарите». Да, тя има две издания. Библиофилски издания, виждам. Те са много, да, доста вече. Друг от големите, така, от важните сътрудници, който не е известен толкова като хуморист, е Петър Нейков, или Дипломатус Магнус, или да, само Магнус. Да. Той също е жеманфишист. Той издава пък своите неща, които голяма част са печатани в Българан, в своя книга «Братвежи на един софиянец». Както виждате, това са тънки книжки, но пък друг от идеолозите на Българан, да, това е Андрей Протич. Да. Той е всъщност защитника, най-големия защитник на българановската смехова култура. Той пише статии, противопоставя се на Боян Пенев, който я смята българановската култура за много повърхностна и не... изобщо не литературна. Вулгарна. Да, не литературна. Той пък издава една доста по-голяма книга със своите работи от Българан, която се казва Ева. Тя е посветена на неговата голяма любов, Лора Каравелова, която е прототип на доста от неговите. И така. Всъщност, и едните, и другите създават, така да се каже, страни от тази култура. Но ако тръгнем още малко нататък, само да довърша. Разбира се. Малко по-нататък, вече 30-те години, имаме още един период в развитието на смеховата култура. Това вече е периода Райко Алексиев. Райко Алексиев с неговия Щурец и този вестник, който е една епоха. Той е може би най-дълготрайният от хумористичните вестници в България. Щурец излиза от 32-та до 44-та година без никакво спиране. На неговия редактор Райко Алексиев са му казвали човека вестник. Защото той съм почти сам с няколко така технически лица, сътрудници, успява да списва седмичен хумористичен вестник и да стигне тираж, и да стигне 50 000 тираж. Малко преди 44. Почва от 2000 и постепенно тиража му расте и става един от така най-четените хумористи, и не само хумористи, въобще вестници в България. Разбира се, и той има трагична съдба. Ще продължим след малко. Да. Да. Благодаря ви, професор Бенбесат. Доцент Станоев, ще помоля да изчакате, за да стигнем и до хумора и сатурите по време на социализма, както и до изкуството на вица и анекдота, дори като форма на някаква съпротива срещу системата, срещу тоталитарната държава. 9-септемврийската социалистическа революция от 1944 година разкри широки хоризонти
и за развитието на българската карикатура. Победилият народ от градове и села се нуждаеше и от карикатура, в която да види осмени и изобличени унес, които десетилетия наред са го потискали, експлоатирали и преследвали, да усети и посредством нея радостта, неудържимата радост, че е свободен и господар на съдбата си. България, България, понасяща България, познавам те от оня ден и вчера, страна, в която всичките бездария направиха огромна кариера. До кога над страната ни бащина ще вилне и таз страшна простащина? Ние изнасяме рано до матките, да спечелиме ценна валута, та износно поне дипломатките да купуват коли и бижута. Тук нещо се крие. Всичко гаче ли ясно не ми е, си помисли другаря Попов, поддиректор на нашия нов комбинат за мачутови печки. Тези гайки са майче манечки и не знам как ще бъдат монтирани, от кого ли са те проектирани. Те си казва, значи той, и сред планове безброй вижда на един, че има разлика от 5 сантима. Тука действа вража шайка, вашата майка, нашата гайка. Изменили сте нарочно с болта да не пасва точно. Тъй извиква в гняв суров под директорът Попов. Годините на зрелия социализъм, мъж заварва жена си с любовник и с назидателен глас започва да нарежда. Ако не бях член на партията, щях да те пребия от бой. Ако не бях член на партията, щях да те хвана за косите и да те влача по улиците. Ако не бях член на партията, щях да... А тя го гледа с разширени от ужас очи и тихичко си шепне. Слава на БКП! Слава на БКП! Две момчета си говорят през Берлинската стена. Аз имам маратонки, хвали се западнякът. А ние си имаме социализъм. Много важно. Ако си поискаме, и ние ще направим социализъм. Да, обаче тогава няма да имаш маратонки. Българи попитали Радио Ереван. Кога ще стане по-добре? Оттам отговорили. Вече беше. Лети змеят горянин и крещи. Демокрация, плурализъм, прозрачност. Видяла го баба Яга и клати неодобрително глава. Горкия. Пак е приял с депутати. Да, няма как да не се разсмеем. Наистина смеховата култура. Но много накратко, доцент Станович, ви помоля да кажете, все пак да върнем малко, защото това изпуснах преди малко анекдота, вица през 30-те, 40-те години, т.е. преди 9 септември, въобще в първата половина на века. Малко знаем за анекдота и вица тогава, защо става дума за устна култура, която не се е документирала. Освен това, точно към тези форми на смях, на хумор, има едно така леко пренебрежително отношение. Като именно много популярни, да, вулгарни, да ги наричам. Да. И масово се признава статута на културно явление. Да, да. Много, много късно ниска започва. Да, точно така. Но аз исках да върна малко нещата към Алековия Байганю, защото това е един, но той създава един образ, който е страшно активен във вицовете по време на социализма. Не знам как... Да. Именно, да, разбира се, да, разбира се. Все Байганю се среща с американеца и руснака и така нататък. И дори вариант Байганю и Байганю американеца и Байганю французин. Това малко ме изпревари професор Ретов. Не, няма нищо. Много интересно развитие претърпява този образ на Байганю. Значи от една снисходителна усмивка, с която приемаме онези пътешествия из Европа и на Лековия. И крушите, къде ги взимате, нали? Да, на Байганю. Вече го срещаме в този вид, тези вицове, за които вие казахте, да. Байганю и американица, и англичанина. Още е такава състезание с напреднали нации. Той задължително винаги е невъзпитания, недодявания, нецивилизования. Вие сега говорите за времето на социализма. Да, вече скочихме там. Но винаги печели.
Но винаги печели, което наистина е много любопитно развитие, което става. И вече при детските вицове Байгани остава нещо като, как да го нарека, етноним или нещо такова, защото вицовете започват така. Байгани българина, Байгани американица, Байгани французина и който там си участва. Да. Или прочутия вид, знаете го, дето на Международната космическа станция, примерно, не може ли да поправят нещо, дошъл Байгани или инженера българския, е имало ругатни и се оправила работата. Майката така. И политическите вицове. Да добавя нещичко, понеже за анекдоти ставаше въпрос. Да. Преди 9 септември тая възлова дата не може да не я споменеме, но в тези хумористични издания се печатат доста анекдоти. Някои си ги съчиняват от самите редактори. Например, Райко Алексиев си е пълнил сам вестника. Да. Той си е пишел от фейлетона. Имало и сътрудници, безспорно, но основният човек, човека вестник е той. И е публикувал в собствения си вестник анекдоти, част от които той си ги е съчинявал експромт, така да се каже. Искам и се да ви попитам, защото вие даже преди малко подсетихте, докато ние изглеждахме видеото Чудомир, но ще ви помоля да е кратко. Чудомир е едно явление. Ние с професора Ретов сме активни там в тази по отношение на Чудомир. Това е едно явление, което блясва така на хумористичния пейзаж, небосклон. В началото на 30-те години блясва и угасва. Само за 7-8 години той създава нещо нечувано. Една цяла галерия, един национален епос, така, хумористичен епос. Може би професор Ретов ще... И Райко Алексиев тръгват от барабан. И след това... Той тръгва от барабан. Там е, там е един от основните сътрудници. Да. След това се загубва за доста години. Отива в провинцията, живее в провинцията, учителства. И след 30-те години... И сега да стигнем до наистина ролята на политически характеризираните или по естество вицове през социализма. Професор Ревек. Преди социализма ми се ще да кажем за първите месеци или година и нещо след 9 септември, когато има реална опозиция. Все още... И тогава има много силна вълна на политическа сатира срещу... Отечествените. Значи те има опозиция, отечествено-фронтовска опозиция и така, което постепенно се ликвидират. И голямата фигура е Трифон Кунев. С неговите прочути ситни дребни като камилчета. Значи много интересна книга, която е инкриминирана. Е книга, която съм срещал много често. Значи хората се е запазили в себе си. Това е до края на национализацията на вестници и списания, на всичко. До тогава има един хумор, който е опозиционен. След това изведнъж изчезва и почва да доминира, доколкото го има превод от руски, изследване на руската линия. Но за да се върнем, да кажем нещичко за Чудомир още. Значи, докато Барабан и Българан са специализирани издания, след това Чудомир, значи, независимо от чисто хумористичните издания, в Зора, например, със сигурност има хумористична страница. И там разсъфтява Чудомир. Там е и Александър Балабанов е постоянен художник и други. Божинов. Балабанов, знам кой е професор. Божинов, разбира се. И даже аз подозирам, че Чудомир е леко страдал, че той много малко публикува изображение в Зора, докато вече са такава акцента в своето творчество вижда като и художник, и писател. И стигаме до социализма, който ме попитахте. Значи там анекдота
Интересно ми е дали знаем... И доцент Самов ще попитам за анекдотите. Имаме ли сведения за анекдотите от 50-те години, да, 60-те години? Заповядайте, доцент Самов. Видях, че вие към него се ориентирахте също. Има сведения. Малко след извършената промяна, 89-та година, излезе една много интересна... Едно много интересно сборниче. То предхождаше Златната решетка на Иван Славов. И мисля, че се казва Смехът срещу насилието или нещо от този сорт. Оказва се, че академик Никола Попов си е записвал вицове. От... И там могат да се срещнат вицове за Вълко Червенков, за тези първи... То се знаеше, че големи... Простете, само знаеше се, че големи интелектуалци, примерно и като Николай Генчев и други, така, малко на чашка разказваха ви. Ама те малко по-късния период. Да, по-късен период. Добре, 56-та година, както знаем, все пак ключова политически... Нещо променя ли се в тази смехова култура народна след пленума априлски от 56-та? Ами не съм правил точно такива изследвания. Възможно е да се е променило нещо, да речем, някаква по-голяма свобода да е имало. Макар че, вижте, по принцип, когато говорим за социализъм, винаги си представяме политическия вид. Да. Обикновено така. Свързваме политическия вид. Да, кажем, социализъм, да. Политическия вид, протестите, нататък, да. Нещата битовете вицове са си съществували. Нещата стоят малко по-различно. Това беше време на много, много усилено разказване въобще на вицове. От всякакъв характер. Аз тук се сещам, че много, много активни бяха вицовете за животни. Ние имахме страшно много етничен хумор. Имахме... Повечето помним, да, основните така етноси, на които ние се присмивахме, бяха двамата Киркор и Гърбет. Разбира се, и за ромите. И на някои еврейски вид, така, вицове за евреи. Те са си... Еврейските по-скоро идваха... За мен, от градската било, култура, Паура. По-скоро отвънка идваха еврейски вицове, може би от Русия. Имам един въпрос. Има ли, така както в изданията, има ли проправителствени анекдоти, значи да се подиграва с Кенеди, примерно ли с нашите? Ами мисля, че има. Аз си спомням дори самият. Анти или проправителствени? Проправителствени. Анти има като... Анти има, да. Ами, проправителствени не се сещам. Само веднъж съм присъствал така споделен, защото политическите вицове така се разказваха. Те се споделяха в тесни кръгове. От, Но ние всички знаем, че имаше хора заловени за политически вицове и затвор. Това беше партиен функционер, който разказа един виц, точно какъв беше, не помня, но той уж беше против властта. Против властта, но в същото време така показваше примерно колко е острумен Тодор Живков. Професор Бендасов, ще ви помоля накратко, че отиваме към финал. На всяка цена трябва да споменеме името на един човек, който е умъртвен заради политически вицове. Това е Сашо Сладура. Сашо Сладура, който всъщност това е една от причините той да бъде вкаран в лагера Слънчев бряг и там да преживее много малко и да бъде убит. Буквално убит заради това, че си е позволявал на публични места да разказва политически вицове. И е, може имаше, би, единственият имаше хора, които... Да, но се знам къде се намира. Имаше интелектуалци, вече по-късно, през 70-те, 80-те, професор Иван Славов, който ми е преподавал на мене, той дълги години в тетрадки е трупал политически вицове и ги е крил. И след това ги извади. Веднага след 89-та година ги извади и ние в университетско издателство му издадохме цяла книга с събирани от него вицове
под заглавие Златната решетка. Златната решетка. Добре, 90-те години. Да, вече на това визове са били 60-те, 70-те и 80-те години. Разказани в затворени компании, в езотерични. И той даже не беше, не успя всичките да ги сложи вътре. Една подборка. Ами вече ще ви помоля да минем към обобщение. За съжаление няма да можем за след 1989 година да говорим, но хората по-скоро познават този период. Доцент Станоев, заключителни думи относно хумора на българите, смеховата култура на българите, да сме с Бахтин пак, с неговата терминология, ако не възразявате. Бих казал така, все по-малко можем да говорим за специфика, за българска специфика на хумора. Ние все повече се отваряме към света, все повече поемаме чужди текстове в нашата култура. И наистина сме много отворени. Това, пак повтарям, това много добре се видя по време на пандемията, където направо с копи-пейст обменяхме текстове с другите култури. При тази глобализационна ситуация. Именно, да. Благодаря ви. Професор Бен Басат. Сега, като обобщение, аз не знам дали можем в няколко думи да го направим, но според мен най-ценното в нашата смехова култура е нейната опозиционност. Тоест, тя опонира на много официално наложени стереотипи, табута, така да се кажа. Дори по време на социализма най-ценното в българския хумор е това, което е опониращото. Да. Затова ние и до ден днешен помним Валери Петров, помним неговите сатирични, помним Радой Ралин, помним и други автори, които Стратиев, именно, може би да спомнят. Моля, Стратиев. И така нататък. Това са хората, които някакси своята опозиционност, която беше езоповски, малко, така бих казал, завуалирана, да. Нали, както казва Валери Петров, по начина наречен втория или на гръцки алегория. Тоест, да го кажеш нещото, така че да се... Така че в нашия хумор, особено съвременния, този от последния 60-70 години, това е най-ценното. Благодаря ви. Ще ви помоля кратко да бъдем. Да, съвсем кратко. Хумора е голяма работа, но това, което сега като слушам, как говорим за съвременния етап, след промените се, освен всичко друго, се изкараха и нови герои. Автори, да. Карикатуристи, да. Които получиха, даже струва ми се, един плюс повече. Благодаря ви, господа. Истинска чест беше за мен да мога да разговарям с вас от студиото на История БГ. Аз се казвам Андрей Захариев и скромно се опитах да бъда посредник между тези високи специалисти и по този начин да съм от полза и на вас аудиторията на това предаване и на Българската национална телевизия. Довиждане, всичко хубаво.